Тези хора, герои, ветераните на Берое Стара Загора, защото освен големи футболисти, те са и големи хора. И всички вие сте се убедили в това. Искам да ви кажа, че тази година по случай 100 годишната ще направим така, че да удостоим един човек, който има страхотни услуги за Берое и за Стара Загора с нужното му признание. Ще предложим Петко Петков за почетен гражданин на Стара Загора. Той го заслужава и той е един истински пример за достоен човек, за лоялност, за усърдие и за талант. И ще бъде истински пример за всички тези млади футболисти, които стоят тук на първите редици. Искам да поздравя всички деятели на футболен клуб Берое, на всички, които са дали от себе си, за да го има отбора. На всички бивши кметове, на ветераните, разбира се, и най-вече на публиката на Берое. Ако не сте вие в всички трудни времена за отбора, нямаше днес да има този Берое в днешния му вид с всичките успехи, с тази история и с възможностите на клуба. Искам да ви благодаря още веднъж на фен клуба за хубавата книга, която издадоха. Препоръчвам на всеки да си я купи, защото вътре се съдържа цялата информация, статистика за футболния клуб и няма къде да намерите всичко това. Много ценна книга, купете си я. Искам да пожелая на настоящите футболисти на Берое, на малките беройци, да бъдат много упорити, усърдни, да не се подвеждат по днешните зависимости и всички неща, които ни се предлагат в днешното време като пороци. Да тренират усърдно, да се борят за отбора, да направят така, че да се гордеем с тях и в останалите два мача да постигнем своето от този сезон по случай 100 годишнината, да играем в Европа. Това пожелавам на всички вас за 100 годишнината, да играе Берое в Европа. Поклон пред всички вас, бъдете живи и здрави, Берое ще го има винаги, още 100, поне пожелавам на отбора, а след тях ще видим и още много титли и успехи. Благодаря ви, живи и здрави!